Защо собственикът на Фейсбук, Марк Зукърбърг, си строи бункер за 100 милиона долара? Как така Египет ще си прави ново море и колко страховито беше земетресението в Япония, гледайки тези нови кадри? Това са само част от темите на новия Клаш Нюс. Пригответе се да разберете и каква е тази болест по елените, която ги превръща в зомбита. Хайде да започваме. Мигранти бесняха в Европа по нова година. В Европа става все по-напечено по празниците, заради поведението на мигранти от Близкия изток, които не само, че не искат да се интегрират в местните общества, ами и ги нападат, въпреки, че повечето живеят на тяхна издръжка. Наскоро от миналите празненства по случай нова година превърнаха Париж направо в бойно поле – Тълпи джихадисти, както те самите се определиха, предизвикаха безредици, опожаряваха коли, грабеха магазини и чупеха прозорците на частни домове. Центърът на френската столица обикновено събира по милиони половина души, които да посрещнат новата година, но този път не беше особено мирно. Свободно канените от Европа гости нападаха дори и полицията, а френското МВР беше изкарало 90 000 полицаи по улиците на страната, екипирани за борба с масови безредици. Същото, ако си спомняте, се беше случило и в Берлин през изминалата година. Мигранти обстрелваха с пиротехника не само полицията, но и пожарникарите. В Милано новата година се посрещна традиционно пред Миланската катедрала, но и там дошлите от Африка и Азия се проявиха. Те направиха някаква псевдодемонстрация на сила, като окупираха паметника пред катедралата и притесняваха преминаващите жени. Само засиленото присъствие на полицията предотврати сериозни сблъсъци. Сладолет от пластмаса Ако си падате по ванилов сладолет, то трябва да знаете, че вече има такъв, чийто вкус е придаден от рециклирана пластмаса. Идеята е на британската дизайнерка Елеонора Ортолани и е част от проекта Guilty Flavors. Авторката се заела с нестандартната задача, която щяла да помогне срещу замърсяването на планетата. Не знам колко подобен сладолет трябва да изядем това да стане, но пък щом казва... Заедно с учени от университета в Единбург създали синтетичен ванилин от пластмаса. До момента знаехме, че ванилията е само органична и предимно се произвежда в Мадагаскар. Но ето, че вече имаме и синтетична такава. Ортолани направила първия сладолет, ароматизиран с новата съставка, но все още не се знае дали можем да го консумираме. Органите по безопасност на храните му наложили забрана, докато не се проучи и евентуално одобри. Ето това тук, скъпи приятели, е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала, преди всяка покупка оттам го изпишете в браузъра си. ozon.bg на кола на черта Clash. Наистина на вас не ви коства нищо, но така помагате изключително много, за което ви благодаря. Иначе промокода за RDS си остава да Clashers. Влизаме в предвоенна ера. Пакистан нанесе удари на Иран и то по нейна територия. Нещо, което не се беше случвало от 1988 година насам, когато свърши войната между Иран и Ирак. Штатите и Великобритания бомбардират активно хусите в Йемен, Русия и Украина си продължава, напрежението около Тайван расте, а все още сме януари. Британското правителство пък излезе с официално становище, че ерата на мира свършва и човечеството навлиза в предвоенни времена. Допълват, че в следващите 5 години се очакват много конфликти, включващи държавите Русия, Китай, Израел, Иран и Северна Корея. Междувременно Великобритания потвърди 50 милиарда военен бюджет, сума, която до момента не е давана за такива цели. В същото това време топ командир на НАТО, адмирал Роб Бауър, предупреди цивилното население да се подготви за конфликт за всеки случай. Тук не си измислям и не внушавам нищо, както ме обвиниха преди време. Ето ви ръчта му. Sure Той се обръща към шведите, визирайки съобщението на правителството им, че обществото трябва да има подготвено фенерче, вода и радио на батерии, за да може да изкара първите 36 часа от евентуален конфликт. Не се паникьосвайте, Бауър ясно допълва, че такова нещо няма да стане утре или в други ден, но може да се случи в следващите 20 години. Той обобщава, че именно за това са военните учения и че ще има отговор от НАТО в случай на агресия към Алианса. Ученията, за които той говори, са с рекордните 90 000 войника, които започват тази година. най мащабните от студената война на сам. За цялата тази точка цитирам данни и статии на Reuters и Свободна Европа. Супербогатите си строят бункери. В сянката на предишната новина, наскоро Марк Зукърбърг, собственикът на Фейсбук, се похвали, че той и семейството му отглеждат органични зеленчуци в ранчото им на Хавайт, но пропусна да спомене, че строи мащабен бункер за над 100 милиона долара под земята. Според различни източници, под двете си имения ще има тунел, свързан с грандиозна подземна сграда. В нея ще са налични 10 спални, общи помещения, специални съоръжения за отглеждане на храна, както и собствен огромен резервуар с вода. Работниците, които го строят, са били принудени да подпишат споразумения за поверителност, които им забраняват да говорят за дейностите по обекта. Подготовката за този бункер започва още през 2014 година с закупуването на огромно парче земя на Хавайте срещу 170 милиона долара. Единственото, което може да се види над 3 метровите стени е камиони, работници и сгради с вероятно строителни материали. Когато супер богатите започват да си правят бункери, то трябва ли и ни ние да внимаваме? Сам Олтман, един от основателите на OpenAI, Питър Тил, PayPal и Ричард Брансън намекват, че имат подобни съоръжения – дали е в очакване на апокалипсис, слънчево изригване или пък Трета световна война, можем само да гадаем. Тесла изтегля от пазара 2 милиона автомобила. Проблеми в автопилота на 2 милиона автомобила предизвикаха едно от най-големите връщания на коли в САЩ. Разследване започнало заради катастрофи, установило опасен дефект, с който Тесла уж не се съгласили, но трябвало все пак да го оправят. За щастие, проблемът могъл да се реши с софтуерна актуализация, но трябвало да се посети представителство на марката. След него, включването и изключването на автопилота ще е вече по-лесно. Въведени са и нови проверки за използването му при приближаването на светофари или стоп знак. Промените включват увеличаване на размера на текста на визуалните предупреждения и деактивирането на автопилота за шофьори, които многократно пренебрегват предупрежденията да завъртят волана или да гледат към пътя. Според експерти обаче дори това не е достатъчно, защото автопилотът все пак може да се включи дори при покрита камера или докато шофьора гледа на или в телефона си, например. Египет ще си пусне ново море. Египет ще си прави ново море. Ето това вече нарича мегапроект. Но след като арабската държава започна да си строи нова мултимилиардна столица, що не си пусне едно ново моренце? Проблемът при Египет е, че въпреки огромната територия, населението живее в едва 4% от нея, предимно по поречието на река Нил. Останалото е негостоприемна пустиня. В тази пустиня обаче се намира депресията Катара, която е на цели 60 метра под морското равнище и представлява огромна котловина. За нея има проект да бъде свързана чрез 55 км плавателен канал с Средиземно море и да се напълни с вода, превръщайки я е в 20 000 квадратни километра море. Водата бързо ще се изпарява, ще кондензира и ще пада като дъжд, така земята наоколо ще се трансформира в зеленина. Могат да се построят градове около новото море, вецове за енергия и какво ли още не. Предположенията са, че ако се прокопае такъв канал, депресията ще се напълни с вода в рамките на няколко години и ще има постоянен контролиран приток. Планът датира още от 1927 година, но остава неосъществен до днес, защото е скъп Сложен и крие опасности от тектонични размествания с непредвидими последици. Все пак, да пълниш огромна територия с вода не е като да правиш язовир. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно. И да продължаваме с още по-шокиращи новини. Нови модулни къщи заливат Европа. Все по-популярни в Европа стават къщи, които дори неопитните в сферата могат да си изградят. Това е нещо като Лего или пък Икея, но в строителството на цели домове. Освен, че се сглобяват бързо и лесно, те са и много по-щадящи към околната среда в сравнение с стандартното строителство. Блокчетата са направени от дърво и материал подобен на стиропор. Къщите могат да бъдат както малки тип студио, така и големи за многодетни семейства. Но дори и те се сглобяват най-много за няколко седмици без шум, без прах и никакви строителни отпадъци. Сглобяемите домове са много по-ефтини и достъпни за обикновените хора, на които няма да се налага да теглят убийствени ипотечни кредити, които да изплащат почти цял живот. Освен това са по-добре топлоизолирани, което ги прави и по-ефтини от към сметки за ток. Най-дълбокият хотел в света Това на вашите екрани е най-дълбокият хотел в света или, хайде, място за настаняване, ако трябва да бъдем точни. Компанията Go Below предлага пещерни разходки из цял Северен Уелс, но идеята, която ги направи световно известни, е да изгради бунгала в изоставена мина, които се превърнаха в най-дълбоко разположените в света. Желаящите да се настанят, трябва да се спуснат до тях пеша, което отнема около цял час, минавайки по стари дървени мостове, стълби и ръбове на пропасти. Самите бунгала се намират на 420 метра под земята и носят името Deep Sleep или дълбок сън. По пътя към тях се виждат различни реликви от мината от 19 век, като коловози или пък вагони. Предлагат се различни забавления, като кейвинг, отнемаш 10 часа, гребане с лодка в подземно езеро, минаване над пропасти само по въже, както и екстремно спускане по тунелите. Някои атракции самия преход до там си е опасен и за това се настаняват само възрастни. Общо 10 души могат да се настанят и да пренощуват на единични легла по двама във всяко бунгало, като има достъп до вода, туалетна и Wi-Fi. Температурата там долу е едва 10 градуса по Целзии, но пък може да се сгреете с някои друго винце на общата маса. Я ми пишете в коментарите, вие бихте ли отседнали в тези бунгала. Скорошните земетресения – 2024 година започна с катастрофално земетресение в Япония от 7,6 по скалата на Рихтер, което взе над 200 жертви. Трагедията сполетя островната държава на 1 януари, като първият трус беше последван от 1200 земетресения, които продължиха дни наред. Пострадаха близо 600 души, други 28 000 бяха евакуирани и около 1400 жилища са разрушени. Според се измолози, това е повече от всички земетресения през последните 3 години и половина. А първият трус беше най-мощният в района на полуостров Ното от 1885 г. насам. Индонезия и Папуа Нова Гвинея също не бяха пощадени от гнева на природата. Островът, който двете държави споделят, беше разрулян с сила от 6,3 по скалата на Рихтер. В резултат на земетресението в Япония, Южна Корея беше ударена от цунами, което за щастие беше слабо. От нова година насам по света са станали стотици земетресения с магнитуд над 4 по скалата на Рихтер, включително близо и до България. Абонирайте се за канала, ако искате постоянно да научавате нови интересни неща или си вземете някои от книгите ми в ето тази съм описал 50 невероятни места в България. Налична е в книжарниците, но може да се поръчате и от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Китайски самолети тормозят американци От Пентагона се оплакаха, че китайски самолети прихващат американски такива над международни води в Южно-Китайско и Източно-Китайско море, според US военните, само през последните няколко месеца е имало 180 опасни инцидент, което е повече от всички през последното десетилетие взети заедно. При едно от прехващанията, китайски изтребител, въоръжен с ракети, се приближил само на около 9 метра от американския и се е движил до него в продължение на 15 минути. При друго, самолет се е приближил само на 6 метра, т.е. двете машини едва не се сблъскали. Някои дори пресичали пътя на американците буквално пред носа на машините им, симулирайки нападение. Опитите за разговори на американските военни с китайските им колеги във връзка с инцидентите са приключили с неуспех, защото от китайска страна няма желание да преговарят по темата. Странна болест зомби Елени. Вижте тези кадри! Те са направени в САЩ, където странна болест по елените ги превръща в зомбита. Золозите в САЩ, Канада, Швеция, Норвегия и Финландия бият тревога, че това е може би нов вариант на хроничната изтощаваща болест, която е позната още от 60-те. Болестта засяга също лосовете и сърните, като става дума за енцефалит, който буквално разяжда главния и гръбначния мозък. И се появяват хиляди микрокухини. Трудно може да се хвана и да се контролира, защото инкубационният период е цяла една година. Засегнатите от заразата животни са или агресивни, или летаргични, но движенията им са некоординирани, имат проблеми с ориентацията, изпускат много слюнка и са постоянно жадни, като губят много тегло. Болестта в крайна сметка води до смърт, като до момента няма разработено лекарство, нито пък вакцина. Според някои учени има опасност болестта да се разпространи сред хората, въпреки че до сега няма нито един регистриран случай. Дайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, ако искате още от кръгчето с моята снимка е там горе и гледайте някои от предишните епизоди от правоъгълничето отдолу. Благодаря ви, че бях с мен, чао и до нови срещи!